Здравейте хора, аз съм Мими. Аз съм Сици. В днешното видео ще видите как правим интервю на различни хора. Така, ще им задаваме различни въпроси и някои може да получат някаква награда. Така хора, сега ще оценяваме храни. Малко с разпита ни върви, защото няма хора. Добре, сега ще отваряме тези монети. Така ли? Да. Къде ми е водата? Добре. Така, по всеки има 3. Аз имам една голяма. Защото е богата. Да, съм богата. Добре. Има всякакви странни хора. Това как се отваря по дяволите? Добре, това е така изглежда. Все едно, това е много тъпо и грозно. Печат, да. Много тъпо изглежда. Ти не може да правят монети. 10 бяха много по-хубави. Те се чупят, гледай ги. Моля да искам да ги видиш. Мълата. Добре, малко ще обсъждаме хората, които ги правят, защото са много тъпи. Като нас. Да. Ще го изям с... Това е едно изплюкано едно. Ние тук имаме помощник, който отваря. Виж, той го... Ами да, това е лез. Сега искам да го питаш, моля та. Това има вкусно ония шоколад. Млечен. Така ще бършим. Добре, другите монети ще ги ставим за после. Що? Така. Аз искам да ги изломя. Изломи ги после. Така, сяпна още едно хора. Да, ще их. Успя да го отворя. Аз ли? То сега се е качул. Ау. Това пак не мога да го отворя. Дай, брат, дай! Ама те са различни! Ми да. Чести. Майко. Досахме хората. Правиш. Не. Добре. Те хора, това ще е дългата част просто. После може да продължим с инчервито на кош. То се чупи. Ами да, те са тъпи. Ще го видиш така, да. Чакай, да. Ари, айде, мамо. Въй. Дай да покажем новия ти приятел. Ко? Дай да покажем новия ти приятел. Ти направо го обели цялото. Ама нема. Това вътре какво има тук? Което е Вижте брашно. Да, брашно е. Дай го срежу. Не знам шоколад. Ами, ядеш шоколад. Следното нещо ще е това. Няма. Си видя ли си срока на Това е годност? дъвка. Добре, другото е това ще. Къде бе? Моето е в чантата. Долу, що? Така, сега ще отворим тези. Полиция направо се стана. Да. Дук. Сега ще ги отворя. Сега О, го скъсай не. върху мене и цялото ще стане. Не, там го късай. Не, там го късай. Късо. Айде, отваряй. Не, просто нищо сериозно у нас няма. Как глупо цялото. Нема, това не е моето череп. Това е моето. Ще щупа зъби. Удари се. Ау. То това няма чупение. Тук е такова и с предните зъби го скъсай. Чули? Искаш ли? Косото ми. Айде, аз го отворих. Дай, бе! То те! Пранк! Мария, дай си ухото, слушай. Нямаше нищо. Да ти дам уход.
Това му давам 5. Не, 4 от 5. 4 от 10. 4 от 5. Да, има вкусна лайна. Чакай. Това е много вкусно. Да, му 10 от 10. Синято е най-хубаво. Имам чувство, че ям кръв. Само за кръв мислиш, бе. Ти си вампир. Да, вампир съм. Друго аз нямам. Че участвам в Кървава вълна. Окломбах се. Тя свърши, бе. Ма да, имам трети вид сезон. Ами без Алексчето. Или не Алексчето. Това е Алексче, бе. Елекса. Да, без нас на никъде не са. Без Елекса Добре, няма. Тапета на лишо е с Алекса. Да. Аз между другото не гледах Кървава вълна заради Кървава вълна, ами заради тази. Елекса. Що не? Чакай, тя още не е пусната. Вече Да, бе, преди. Защото не я харесваш. Харесва. Аз гледах. Гледах го само заради нея. Да, и аз много яко се обличаш. Защо не го спира ти, бе? Говорим си, бе, кото. Защото ядем. Ние сме 3 човека. И един си помисли, че сме 5. Да, човека седи и дрема си. Мамо, кото. Бомбалина. Айде, покай го. Сега това ще ядем, нали? Аз нямам. Че нямаш. Костинурките ми. Сега ще опитам това. Аз съм го опитвала, да, ма как ще ядем. Да, Как вече. се отваряш ти? Дай! Не! Саката. Искаш ли? Не, искам марулята. Да, ти ми даде и кашкавал. Те са двете. То ни кашкава ми и такова. Аз би не му дам 10. Лютеница. Лютеница. Лютеница ли? Да го късам ли? Да. Не, няма го да мачкам. Защото ще мачкаш. Май го скъс. Той вика, аз му викам, фани ножа да го скъша, да вика после. И една секунда после, като го да раздърпа, то се скъса. На 2-3 секунди даже. Кой е това, бе? Всичко стана. Куприва! Аз знаеш, че това е го прави. Нич му пари. На нас няма. Всичко сега е в Ма тя колко хубава стана, ма виж. Да. много хубава стана. О, не. То ние Още всичко по-зле стана, изядохме. виж. Еми сега го търка. Викаме още по-зле стане и почва да го търка. Вижда, че става още по-зле. Айде, сега ще опитам и бомбоните. О, Да, аз опитвам това. Аз опитвам това. Това Ще е- ми каза кое да взема. Аз ти го показах. Оф, не е тук. Не! Изчезни. Оф, той не мога го отворя. Как ме гледа? Не мога да го отворя, бе. Не ме гледа, така не мога. Сега да сетиш, но никой не се заяжда с Гошо. Не, отворих го. Може ли надолу? Какво стана, То бе? е Целия цялото. стана в бяло. Майка ми, що си целия в бяло, бе? Аз какво да кажа? Ами, И на правих играчка. ни работи. И на играчка. Много е силно. И е много трудно са маха. Абе, поне не издавай такива, защото се много лапаш. Виж ма. Аз пробвах най-кисело. И то 2 пъти наведнъж. Аз обичам кисело. Аз обичам също кисело, но не толкова кисело. Разбираш, що е кисело. Защото има захар. От захарта става сладко. Не от захарта е киселото. Как? Как? Мисля, че си езика, ще видиш. Това не е захара. Ми, какво има? Има и не лимон или такива. А, да. Ясно, майка. Тъй, Дорога раздаваме. при който иска наркотици да дойде да се вземе. Брашно е това, хора. Те хора, ама аз хубаво имам дъвка, ама аз трябва да ям още една монета. Пак ли, бе?
Дъвката ми къде отиде? Гледай каква е голяма. Да, ти имаш също и ти каза, ние искам, махай я. Това го фърлям. Това е червен. Целия съм в бяло. Брашно. Някой иска ли да го разпиша? Не. Кой е това? Химикал. Имаш ли автографчи? Да. Измислен. Давай тогава. Наистина ли, ма? Химикалът си ни бачка. Взимам автограф. Кой да ти кажа? Шанс. Аз ще имам да. Няма да взема от известно. Питам. Всичкото наведнъж. Пак ли отпусна? Това е гол. Бачина пак няма да идва. Ето го, здраво даже. Не питай. Брат, направо, майка. Ще го заглушам. Така, продължаваме. Муха. Това не бях аз. Лома. Защо ме бъркаш чанта? Да видя И кой сега има. какво ще папаш? Нищо. Че няма ли ги ядеш? Да ги намаря да ги хлопа. Още по-голямо корем ще стане. 5 месеца. Направо ли вече? Момче или момиче? Момиче. Сарасвати. Версачи, не знам. Пак ще се озижиш на тази куприва. Няма. Аз това наистина причина. Продължаваме. Друга. Момента е пуснато. Баница ли правиш? Да. Това брашно ли е? Какво е? Не знам. Това ми прича на пудра захар. Аз се сплюх тук, бе. Това ми реши на пудра. Това не е ли пудра захар? Не знам. То ми лично гадно. Аз глъпнах цялото. Аз се питам това да не са навряли наистина. Ма виж. Аз мразя кисело, защото ми идва на гърлото. Лапай. Салама. Да ги наебаем, бе, като няма ги ядеш. Не, много са гадни. Тя Мария зашлапа 3. Аз ги изядох. Мария, искаш ли монета? Не, искам вода. Вода. Аз пия натурални продукти. Да, като например хел. Вода пия само. Няма слушайте. Няма слушайте. Не е вярно. Не са при. Вчерата двама пихме. Вчерата двама. Беше вчера, беше оня ден. Ми не помня, бе. Гледай, си лапа. Мария публикува видео. Кой пак се публикувала, бе, човек? Много неща. И те хора, после ще се включим, защото всичко махахме. Да, айди. Така. Влизаме в полето, в тъмното. Сега е свечен с финели. 8 часа е. И ще на вечерта. Да, са. Тук има пепирода. Моля ви се, вървете, защото се спънах някой. Ама няма да сме последни. Сега отчемих на майка. Майко, тук е много тъмно и страшно. Да. Някой мангал сега да изскочи и направо са... Ма къде се загубим? Аз този път го вървя всеки божи ден. Никой нищо не мърда. Някой лисица или някой чакал. Георги да беше тук да види какво прави. Скача и подскача. Мяу! Тук е много страшно, не мога. Кой ще мърда? Марци, ти просто ли си, бе? Ти ме сплаши. Марци, ти наистина нещо лъпа да ската от всякъде. Сега някой лисица, ако ми ската. Аз се спънах. Майка, много ме е страх. Хора, много ме е страх. Има кофа. Тази кофа не беше... Коня е тука!
Майка ти проста! Тома изпука в коляното! Мартине, мразята повече от всичко! Как се боли коляното? Тома изпука с тази кофа! Съм се от страх. Моля ви се, вървите, защото то... Мартине! Да крещиш, ма тъпа ли си? Мартине сега ходи в храстите. А ако нещо ми се случи, ще те смачкам лично тебе. Ей, там в храстите виждам очите как светят. Бунак. Отзаде, бе! Аре бе, излиза тия храсти, бе. Гледай го, чак качулка турил. Върви напреде. Селема. Много е страх, бе. Няма е страх, защото дойдохме. Хора, умирам. Само се рах. Дай ми ръчичка. Кой ще ми даде ръчичка? Ако това поне това да бъде следният е заедно. Това е река, бе. Никога не гледай назад. Едно прави от мене. И кога тук има лисица? Едно прави от мене. Не гледай ти назад. Емилен погледна назад. Моля ме хора, шо. Къде се е скрил? Мартине, сега се крил, вратите ли си? Не, погледах. Виж се за колко е тъмно. Ай, ми му другата страна. Не. Аре, слизайте, бе. Аре, Няма да слизаме. Машко, няма, миличе, я дъща за малко. Няма да слизаме. Защо ще Няма да слезем. Щях да падна. А той е 18. Аре, момичета. Не, няма. Няма да сляза надолу. Това е реката, ма. Луди сте. Не гледай назад, тъпа ли си, ма? Него може да ни ухапма. Абе, я дърпайте! Дърпай! Хайде да се връщаме назад. Няма да дойда. И аз няма да дойда. Никам шанс да отида ви нормални ли се идват насам да ни дърпат тръбичината? Давай напред. Но няма много е здраво, не мога да тръгна без тях. Георги, къде? Ай, сега почваме да зуми. Не, моля те! Айде. Да качи, моля те! Айде. Не! Айде, бе. Не! Майко, много е страшно. Не, ще щупиш кола. Това е Лиана. Бяга от Моля, аре се прибираме на двете. Айде, давай. Вървете на там, ще ни уби с този клон. Ни се устукахме така. Аре, ще ти. Бързи се да сам. Давай нататък, бързо и оставяй последни. Айде, минем от другия път, да си Дърпай, много яко са, бе. Пазете се. Нямаше да прекараш през кода ни, дей. Ще падна. Защо сме последни? Ма чакай, бе, имаме мъж до тука. Стой тука, ще ни пази. Него ще даваме. Давай напред, ще ставаме. Ма ще падна, боти, как ще ме влачиш. Дай така, че не ми е удобно. Няма ръката си дай. Мартине, не, моля те, не става. Добре, гледам. Виж, че... Мартине, сега! Видяхме, че падна. Стига с нея. При сестицата минем. Моля те, пошли. Ай, при сестицата да минем, ще бъде по-яко. Моля ви се, При не слънчогледите. Моля ви се, Луната ще свети отгоре. Айде, бе. не. Ще бъде много яко. 5 минути вече се дърпаме, моля ви се. Много е страх, бе. Пазли. Дай страх. Айде да бе намали. Няма държама. Няма какво да стане. Наистина. Натам сме. Не сме ние първи. Мартине, бой се ядеш на почивки. На почивки. Даваме през. Бъде на почивки. Моля ви. Можете от крас. Да. Его чернилката, ето го, прискача. Ето го чернилката. Моля ви се, спречи. Знаеш какво правя? Паща ми.
И отиваме там. Милечо, някой ми свети. Изкрада я. Свети пътя. Свети по пътя. Айде, слизай. Мене удариха с храст. При всички храсти. Мен ме ударихте в ухото. Не, в лицето. Той ме падал. Не, малко. Майко. Не виждал само това. Не. Аре, Мария, Хода да пъщете до мене. Знам, видяте. Мисля, че някой друг да хваща. Да ме не приребе Милен. Мама, къде е? Този път напред, чист пред мен. И двата мъжки на там. Не. Айде, върви. Върви. Кощев, ти не мой мол плаш. Ти не мой да ме носиш. Само този може. Ще падна. Ми да, само той може да ме носи. Вие сте много слаби. Слаб съм. Да. Връщаме обратно. Слаб. Не, Мария, 100 път този пък до мене. Вече не могат ми дигнат. Чакай, къде е Милен? Заключени. Ето го Милен. Къде бе? Ето го. Много страшно. Там ще да знам къде. Ай, преснеси това. Аре бе. Аре, бе. Давай напред. Ти влегаш. Това ще го кача. Прати го после. Това беше нещо най-страшното нещо, което съм чувствала. Да, това беше много страшно. Майка, защо погледнахме как малко. Дай надолу. Дай надолу. Ай, надолу. Вие сте ненормални. Не, ми ще гледам покрай вас. Мама каза да се прибирам след половин час. Не го е казал. Каза го, като бях Не го е казал. у нас. Защо надолу? Даже искаше да се прибирам сега. Хора, аз ще умра. Аз тотално вече умрях, след като Мартин ма фане ма носи Да, между на другото, ръце. аз бях за тебе. Милен никой път да ма дигне. И Милента, даже те изкуба, май. Не знам, аз минах през два клона, само това видях. Да, видях това. Той ме обрули в клониша. Той и после аз като минава, той не и целият клон отиде при теб. Майко, как ме е страх. Може да минем? През живота си толкова не ме е било страх. Даже като бяхме заседнали на плочите. Да бунка. Аз на пусто не ме Бяхме закачали на една плоча. Майко, това... Някой се взява, Каза Мария. Никой няма. Ей, там живеят Та се блока. Ей, там живеят хора. Хубаво тука. Ама Мартин, като ма хване, ме обрули в 3 клона поне. Заклевам се. И ми удари в 2 клона беше. Даже 3, защото обрули всичките листа. То Мартин, като ме подпана и почна да бяга. Аз не знаех, че... Не, аз не знаех, че може да ме дигне. Георги не го спискаше. И аз пречи. Георги да беше... Спрей, Чакай Мария, да камера. вземам Искам да виж когато нямам за батерия. охрана. Спрей малко тъмно. Георги да беше, чак да го взема за охрана, Мартин да не може да ме дигне. Той Милен за нищо не става, да го взе за охрана, ма той издаде багажката. Той не може да дигне. Дигне това. Шапка му свани. Защо не искате? Защото точно като Клони влезна. А да бе, последен. Мартин някой път зад мене. Абсурд. Да дойде Мартин. Пак да ме вземе. Има нещо голямо тук. Защо ме буташ? Мария, замахаме от тук, бе. Що върви надолу? Защото ще минаме, чакай там долу. Не, покрай. Покрай вас, де? Да, покрай нас. Чакай, майка си. Там живее дървари. И цела тук. Дървари, нали? Защо трябва да гускам постоянно? Ама дайте по-напред да ви вървите най-отзад. Като ли е шапки. Майко, 10 минути се въртим тук. Няма никакви животни. Дали? Ами змии, гущери, някакви пиперуди има. Надолу аз няма да ходя. Там нещо светно. Има само малко чакай. Мартине, не. Мартине, не. Чакай, страх ли ви? Връщаме се. Не. Не, ти те ядат направо. Не са бъжика. За кръг. Първо ти фащат кръга, падаш на земята и после ти фащат по земята. Айде да се връщаме, не ме интересува, айде да се връщаме. Не, от тук надолу по пътя. Не, айде да се връщаме.
Тук да минем през тук или няма страх. Само това знам, че трябва да го минем цялото. Целият кръг и да дойдем. Чакай там. Чакай там. Трябва да се върнем. Моля ви да се върнем до Мария. Запомните ли го? Вижте къде сме сега. Имаме цял кръг. Сега ще ходим от тук, Ари, давайте. Тук преди имаше такова и не можехме. Майко, всеки път ни се разваля видеото и става нещо по-готино. Това е много страшно. Хубаво, че са фенерици. Без фенер просто не става. Ма чакай се, не ме оставайте, моля ви се. Сега се спъна шапасна. Заради вас. Майко, тук е някакъв. Падам. В момента не знаем къде сме. Там нещо се изла. Мартине, ние се загубихме буквално. Не бе, там към къщата вървим просто. Май колко се загубим, хора. В нищото сме буквално вече. Нито виждаме, нито чуваме. Та ни го казах. Мартине, няма дома стряска, стига! Само ми цапаш дрехче. Ето го. Искаш да ма стресне. Много леко. Не. Те почнаха да бягат. Не знам какво виждате, обаче аз гледам да се осветлявам, не да ви снимам, защото ми трябва светлина, за да мога да живея. Защото без светлина и тя забучените не се виждат. Това е ограда, бе. Моля ви, не оставайте. Те са кавалери. Ще си забучам каза за някой кол. Корема вече отбягам. Не знае къде си, бе. Той ти не знаеш къде си. Да, и майка ти как ще докара колата до ей тук в средата на нищо. Някаква природа ми влезна в ръката. Наближиме къщата, което е уникално. Обаче път не доближаваме. Йок. А път е една улица. Ако не виждаме път, значи не знаем къде сме. Не загубихме. Абе, нещо мръдна там. Дай ти го фърля. Фърли го. Моля ти се. Моля ви се, спрейте. Спирам. Спрете, защото ще да падна и на така се стресна. Не знам какво виждате, обаче аз буквално не съм в състояние за нищо. Ние сме напред. Това не свършва! Това наистина не свършва. Чакайте, моля ви се. Знаете ли колко бързо бягам? Загубихме се, бе? Да! Хора, ние не знаем къде се загубихме се. Не бе, го пътя, ето го пътя. Това съм го минавала много пъти. Вижте, умряла лисица. Опа! Натам, бе. Хора, не знам, обаче чух нещо някой да казва там. Излезнахме. Чакайте, байба! Ари, моля ти се, че никой няма да забележи как някой от нас ще изчезне между другото. Не знам къде. Чакай да те хвана. Виж какво сме бягали? Ние сме бягали много. Оттам светлините, дед ги виждате. Те би имаш ли пръчка, Мария? Да. Не, нямам. Точно от светлинките. Почнахме да бягаме. Дадох ми пръчка за самозащита. Това замахна. Не знам дали чувате. Там свети нещо. Това е капачка. Майко, виж назад. Моля да виж назад. Майко, букуците вятъра ги събира.
Да е жива и здрава Мелиса, дед го изнесе. Благодаря ти, Бог. Върнаха ни живи. След като Мартин днеска се изкъпах, той такова през 300 клона. Да, Мартине, косата ми сега мяза на лайно. Не знам какво съм заснела. Не знам какво съм заснела. Дърпайте ми, аз не знам. Този път сам няма край, само да ти кажа. Има и минаваме през... Каците. Каците. Майка ти клон да иба. Ободох се да иба. Не, само ще минем пред нас. Това е гадно. Казвам, че мъжът ми беше първата настрава, не знам. Сега ще текне кръв. Куче! Куче. Има куче, бабе! Има кучета, мамка. Сега ще тръгнахме сам. Давайте на... Хайде, бе. Вижте тонколонки. Тонколонки има. Майко, открихме хапищи кучета. Единия лабрадор, другото е... Къде бахме майката? Не звъни, звъни. Само да ви кажа, че ако тръгнат към нас, се качваме и той дърво ни сливам. Надолу ли Мария отчаме? Аз се наранних, разкървих си пръста. Сега сме и наранени, и обезглавени. И пак ще минем през нас. Ма бърз ще минем този път. Не, по-бавно ще са по-нагоре. Да, ама да ни на кучетата да ни. Другото е... Сега представете ли си от другата страна да има куче? Извика е обедо, бе. Елено. Бе, стига бе, не ми е смешно, ударих си пръста. Къде? Заради мен? Не. Добре. Спи се, Венера. Това защо е така? Чакай ли? Това стена ли? Хора, кой е това светлото там? Чакай ли да беше обратно? Моля ви, Саша, да не се. Абе, чакай да напишата. Назирам сами. Аре да звъним на тати да ни взима. Миме. Майко ще се гръм. Абе, ти будеш. Да звъня на тати да ни взима. Звъни, бе, да. Звъня. Не знам за вас. Ама ние бяхме покрай полето. Имаше две страшни кучета. Тръгнахме наобратно и видяхме чакали. Не сме ги взели, чухме. Ами, те бяха с нас. И тръгнахме наобратно да бягаме, да не ни нахапят. Стигнахме обаче отпреди има кучета. Но няма как да се измъкнем. Изчакахме. Кажи. Не. Аз се прибирам, бе. Ама мама ще се скара. Сега. Изчакахме кучетата да минат и тия двамцата тръгнаха напреди. Бяха, че кучетата ги няма. Аз докато говоря по тази с телефона си там, минахме и сега вече сме свободни по нашите улици. И сега се прибираме, защото пак му болят краката от бягане. И просто това видео е прекрасно, защото сме разпитали само един човек. Плюс това пробвахме някакви храни. И от тук имате доста дълго видео за гледане. Така че приятно. Надежда и на вас ви е било. Просто това ще видео. Така че това беше от нас. Абонирайте се, загледайте. И това. И да. Чао. И в TikTok също. Айде, чао. Ами така, хора, реших, че видеото няма да свърши до там. След като се качихме малко по-нагоре по улицата, тези двете гадните кучета ги имаше. Само едното дойде при нас, другото не знам къде отиде. Около 2 минути се въртяхме, бягахме, тичахме, крещяхме, шиткахме да не дойдат тези кучета, да дойдат, може да ни ухапят, може някаква зараза да ни прехвърлят. И беше много гадно. И аз се прибрах. Между другото, сега ще ви разкажа малко по-подробно, докато се мажа с един крем. Този крем, чакайте. Не е спонсорирано, но просто ви показвам. Това е моят спасител за лице. Докато си бяхме навънка по-скоро, не докато си вървяхме. Как да ви го кажа? Има една плоча до нас. Решихме
Мен ме накараха ли, защото ми казаха, че съм страхливка, ако не се кача горе. И аз реших, нали, там да се кача. Уж. И ми казаха, че много лесно ще се слезне, по-трудно се качва. И аз, нали, щастлива от факта, че всички са горе, че каквото живея аз, ще го изживеят и те. Се качих. Качиха ме. Обаче, какво заварих там? Беше много готино, много добре. Едното момче, което беше с нас, скочи в едни храсти и си слезна напълно добре. Другото момиче, то е много дребничко такова, защото е още малко, тя също си слезна без проблем, защото е дребна. Обаче, аз и още едно момиче, които сме доста големи, смисъл, сме си много, много високи, просто ни беше зора да се качим. Да слезнем. И като се започна едно викане, че не можем да слезнем, исках да се обадя на нашите да дойдат, защото ние сме буквално до нас. И в крайна сметка наистина се обадих на нашите и те дойдоха, свалиха ме, двама човека, не сваляха, едното момче и майка ми. Може би половин час, 40 минути аз съм слизала от това нещо и повече аз няма да се кача. След това момчето ме носеше на ръце от кадрите, които не се виждат доста добре. И ме обрули в 3 клона в главата и сега ме боли. Надявам се утре, когато съм на училище, всичко да е топ и да е 6. Вие ще го гледате в почивни дни, да, но аз го снимам в понеделник, а утре е вторник. До сега надписвах тетрадки. И като цяло, между другото, преди този крем, се мия с... Опа! Преди този крем се мия с това. Така, ето, да ги гледате. Чакайте малко, да си взема оливни. И преди това, след като ме обрули, нали, ходихме на майна си Райна, стигнахме до там, където гледахте, насред нищото. И след това вече, нали, чакалите ни подгониха, кучетата ни подгониха, даже звънях на тати, както разбрахте, беше си бая зле. Обаче ние се справихме с тези премеждия. Така че, наистина, ако ви е харесало видеото, може да харесате самото видео, да се абонирате за нашия канал. Достигнахме 53 абоната, мисля, че или 52, за което много ви благодаря. Благодаря, че останахте до края на това видео. И се надявам да ви е харесало. В смисъл не беше това, което винаги трябва да е, но както и да е. Винаги в тази компания се случват брутални неща и винаги ще се случват. Това е ясно. Така че, да, в TikTok, между другото, още малко и може да ми позволя да пускам лайв, въпреки че нямам 1000 последователи. Да, възможно е. Изписа ми, но още малко ни трябва, така че който може да помага в TikTok да ни последва. Ако още не ни следва, може да ни харесате видеята, да ги разгледате. В Instagram може да ни последвате, профила ни е заключен. И качваме неща. Много рядко сега качваме, както казах, защото няма толкова много фолуари, но наистина ще качваме често, когато има кой да ни гледа. Това зависи само единствено от вас. Тук също още малко може да качваме стрим, само ни трябват още няколко кратки видеоклипа, но вие трябва да ги харесате, за да ни одобрят и да ни пуснат, да можем да пускаме стрим. Това беше като цяло от нас. Чао! И да, това са моите спасители. Преди ползвах друго, ходих на кожен лекар и кожният лекар ми каза това да ползвам и сега наистина ми помага. Колкото и малко, толкова и много, още не знам. За втори път го ползвам и се ползва през 3 дена. Айде, чао!